Магията на Коледа оживява в сърцето на Европа, където вековните традиции срещат очарованието на празничния сезон. Но ако искате да избягате от оживените тълпи, ние имаме една тайна, която да споделим с вас. По-малките градове са ключа към още по-очарователно изживяване. Присъединете се към нас, докато разкриваме скритите скъпоценни камъни на европейските коледни базари, далеч от шума и суетата. 1. Нюрнберг, Германия. Първата ни спирка ни отвежда до очарователния град Нюрнберг, Германия. Този пазар отваря врати на 26 ноември и ще продължи до 24 декември. Това, което отличава този пазар, е неговата вековна традиция, където можете да разгледате известния Christkindlesmarkt със своите емблематични дървени серги, възхитителни джинджифилови бисквитки и тържествената церемония по откриването. Това е място, което задължително трябва да посетите. 2. Гданск, Полша. От Германия тръгваме на изток към Гданск, Полша. Коледният базар в Гданск, който се провежда от 26 ноември до 23 декември, предлага незабравимо изживяване. Очарователният площад на Стария град се превръща в зимна страна на чудесата със своята светеща коледна елха и набор от ръчно изработени подаръци. Не пропускайте традиционните полски пироги и греяно вино. 3. Базел, Швейцария. Швейцарският коледен базар в Базел е истинско скрито бижу. Откривайки врати на 24 ноември и затваряйки на 23 декември, той улавя същността на швейцарската зимна страна на чудесата. Сгушен по поречието на река Рейн, този пазар предлага завладяваща комбинация от местни занаяти, вкусен швейцарски шоколад и магическа атмосфера, която ще стопли сърцето ви. 4. Талин, Естония. Талин, Естония е следващата ни дестинация, където ще намерите един от най-очарователните коледни базари в Европа. Отваряйки вратите си на 19 ноември и затваряйки на 9 януари, уютната атмосфера на коледния базар в Талин, осветена от хиляди светлини, е гледка, която трябва да се види. Насладете се на обилна естонска кухня и разгледайте средновековеният стар град. 5. Прага, Чехия. Пътуването ни завършва в сърцето на Бохемия – Прага. Коледният пазар в Прага ви посреща от 27 ноември до 6 януари. Този пазар наистина става малко претъпкан по време на празничния сезон, но има много малки коледни пазарчета, на които можете да се насладите на всеки ъгъл. Главният пазар, разположен на зашеметяващия фон на Пражкия замък, предлага магическо изживяване. Насладете се на традиционните чешки коледни песни, ръчно изработени подаръци и вкусни сладкиши търделник. Този празничен сезон изберете да избягате от тълпите и да се потопите в очарователната атмосфера на по-малките, по-уютни коледни базари в Европа. Независимо дали става дума за вековните традиции на Нюрнберг, топлината на Гданск, швейцарското съвършенство в Базел, магическата аура на Талин или приказната обстановка на Прага, има нещо наистина специално, което ви очаква. Преоткрийте радостта от празничния сезон в скритите скъпоценни камъни на Европа. Създайте спомени, които ще останат за цял живот, докато се скитате из тези живописни градчета, обвити в магията на Коледа. Вашето очарователно пътешествие започва сега.